Скъпи приятели, пускаме на намаление тези шиатсо масажори, които предлагаме. Старата цена беше 75 лева, сега са ваши само за 50 лева. За 50 лева получавате изключително красив и функционален шиатсо масажор, който отвънка е изработен от кожа сива, тук на ръкохватките е с оранжева кожа, а вътре е изработен от удобен дишащ плат, като се поставя в последният начин на врата. Можете да си го поставяте и навсякъде другаде на тялото, можете да си го слагате на краката, на ръцете, можете и последния начин да си го местите по гърба, като нека ви покажа и как работи. Тук, както виждате, са 4-те му бутона, натискаме да включим и, както виждате, започва да върти. В момента му е включена функцията за подгряване, която може да се изключи. Ако искате, може да затопля, ако искате, може и да не затопля. Можете да обръщате и в насрещната страна да върти. Изключително готин уред, който е подходящ както за домашна употреба, така и за подарък. И е на хитова цена, така че е абсолютно подходящ и за ранно пазаруване на коледни подаръци. Идва си с два кабела за захранване, един от обикновен контакт от мрежата 220 волта и един, който е за захранване от автомобилна запалка, така че да можете и в колата да се масажирате. Ако искате да се здобиете с такъв, не пропускайте намалението. За поръчки телефонния номер или директно в сайта ни.